Okay, I'm good. Тази вечер отново ще сме различни, ще изпеем песента на The Script Hall of Fame. В тази песен се спее, че трябва да следваш мечтите си, трябва да вярваш в себе си. Вярвайте в нас. Това не беше най-убедителното ви изпълнение. Аз не бих давал оценка дали е най-убедителното ви или не най-убедителното ви представяне. Не се страхувате да поемете и най-трудните предизвикателства. Бяхте страхотни, харесахте ми ужасно много. Беше ясно, че някой ще направим грешка и явно сега направихме, обаче ще я поправим. Спеем песента на Extreme More Than Words от филма Rock of Ages. За този концерт трябва просто да сме бетон. Тази песен изисква адски много репетиции. Това означава, че от тук до вторник вечерта вие ще лягате, ще ставате, ще се храните с тази песен на уста. Песента е трудна, почти през цялото време спея на два гласа, но аз пея втория глас, но до вторник ще стане, ще работим. Сега имаме трудности, разбира се, но ще се справим. Знам, че ще ги размажем с това изпълнение. Пламен и Иво.
грижа за възрастните хора като нас, Мария. Пламен и Иво не се оплашиха от грешката миналата седмица и сега удариха здраво. Гласувайте за Пламен и Иво и на номер 17-421. Благодарим ви за тази песен. Да чуем и коментарите на журито. Мария, как се представиха момчетата тази вечер? Това изпълнение беше брилянтно. Вие звучахте като на запис. Заки, браво. Много благодаря. Кило? Да нарека това нещо, което се случи, удоволствие, много слаба дума. Беше наистина много емоционално и накарахте да се чувстваме толкова добре, колкото отдавна не сме се чувствали на ваше изпълнение. Бяхте страхотни. Благодаря. Една песен изчистена и даже оглозгана от каквито и да било ефекти. Вашето изпълнение абсолютно същото. Чисто и истинско. Браво! Абсолютно. Заки, давай, нямаш търпение. Толкова много ми беше притеснено през цялото време, защото аз си давам сметка колко е трудна тази песен. Това е двуглас през цялото време. Втория глас е много сложен, много труден за изпълнение. Много ги тормозих, страшно много репетиции правихме, за да се получат нещата толкова добре, но вие ме направихте щастлив и изключително горд, че сте в моя отбор, че сте толкова талантливи, че пеете толкова великолепно и че направихте тази моя любима песен по този страхотен начин. Благодаря ви много, момчета! Бая сте поработили, момчета, то се видя. Да, това как... може би е най-трудната песен, която сме пяли. А критиките в предния път стреснаха ли ви? Ами не, че не стреснаха, просто... знаеха, мотивираха, че е правилно. Да, мотивираха ни, да. Браво, момчета. За братята Пламен и Иво, гласувайте на номер 17-421. А повече за тях и защо единият не може без другия и обратното може да прочетете в новия брой на списание Hello, момчета. Благодарим ви, успех ви желаем. Yeah.